Добър ден. Добър ден. Стържан Ставрев, ако обичате да изключите автомобил. Нещо без коланче карай, май. Еми, тък му от къщи тръгвам и не съм го слушал, не предполагах, че има полицаи. Не предполагаш, ама. Как ще трябваш? Кой ще трябваш? Няма ли възможност да не е акт? Късмет ли да си днеска на фаш настроение? Айде. И ще ти дам един шанс. Благодаря много. Ще питам една гатанка. Ако ми отговориш, да пускам без проблем. Идеално. Значи, караш тунел. Така. Срещу тебе две светлини. Що е то? Предполагам автомобил. Автомобил на кафе, БМВ, Мерцедес. Еми. Дах ти шанс, ще пишем ковър. Няма ли възможност втори шанс да ми дадете? Аре, ху. Ще питам още една гатанка. Да. Ако познаеш, пускам. Значи, пак караш тунел. Така. Срещу тебе една светлина. Що е то? Мотоциклет. Мотоциклет, ама кафе, Хонда ли, Кавазаки ли? Еми няма как, ще пишем. Ще пишем. Аз дах ти шанс, ще пишем. Щом трябва, ще пишем. Ще пишем. Заповядайте документите. Благодаря. Ако обичате, разпишете актчето. Заповядайте. Благодаря. Служете с коланчето, ако обичате, и лек път. Лека работа. Господин полицай, Кажете. виждам, че обичате гатанките. Да, Да ви задам аз една гатанка. казай. Значи влизаш в тунел. В тунела руса коса и къса пола. Що е то? Ето много лесно е, проститутка. Проститутка, майк ти ли, сестра ти ли? Ама! Снимам. Чакай, много, че забравя да мърдам камерата. Ще трябва да пише. Няма... Виж къде ме си ти вече. Срещу тебе две светлини. Що е то? Предполагам мотоциклет. Кафе, БМВ, Мерцедес. Мотоциклет. Мотоциклет, ама кафе, Ямаха, нещо там, Кавазаки. Аре! Какво стана? Сега. Аре, насран! Кавазаки и покива! Ще напиша така на Ямаха да съсечете. Така, Ямаха, и ми идва Samsung, Sony ми идва. Samsung, Sony. Мотоциклет, ама кафе, Кавазаки са... Ко правим? Няма как ще пише. Мотоциклет, ама кафе, Кавазаки ли е? Фу, майка. Мотоциклет, ма кафе, Кавазаки ли е? Майка му. Чай, къса! Кавазаки ли е? Тошиба ли е? Стига с този Samsung, напиши му една Ямаха, така те... Мотоциклет, ама кафе, Хонда ли, Кавазаки ли? Каза го, бе! Ачо! Идей да снимаш полицай по време на служба, бе! Момченце, ще изпатиш, Ама полицай ли е? Какво е? Ти си казвам да не вземам папката, Ама Sony ли е? Samsung ли е?